Да, казвам добър ден на господин Недялков. Добър ден. Сега, вие имахте критики към първите, че не се изявяват, въпреки че са победители, и към останалите политически играчи, но преди към политическия ви анализ и критиките, един случай, който аз следя, защото това е брутално и не знам дали ще бъде по някакъв начин санкционирано, а би трябвало според мен. Да пуснем видео номер 5. Става въпрос за поведението на Асен Василев, който вече е избран за депутат. А поведението му спрямо на репортерка на агенция ПИК. Господин Василев, толкова ли не искате пътната да коментирате? Пътната карта ще извадите ли? Пътната карта. Пътната карта ще извадите ли? На Теменушка пътната карта къде е? Господин Василев, ще кажете ли за доклада на тази все пак не следва ли сте колеги? Жали? Дайте ми телефона! Защо? Един въпрос само, господин Василев. Защо ми взехте телефона? Ето тук съм, Цвети Борисова. Защото ми го сложихте на 10 см от главата, аз имам все пак лично пространство. Така, не е на 10 см от главата, но ето така да пускам това пресконференция, защото всички бяха там и всички чуха, той си призна, че е дръпнал телефон на журналистка и не последва никаква реакция. За разлика от общия шум, който последва, когато... Когато Костадинов изгони... Даже не ги изгони, той ги помоли да напуснат брифинга. Което е недопустимо също според мен. Което е сегрегация. Те са с правото си да са там. Естествено. Което е сегрегация на определен журналистически сегмент, което е напълно недопустимо и несъизмеримо със свободата на словото. Както е недопустимо да дърпаш телефони? Само, че не е ли нормално свободното слово да касае свободното слово на всички, а не само свободното слово на медийния кръг около Капитал Иво Прокопиев. Значи, когато се сегрегират недопустимо журналисти от Капитал, това е проблем. За националните телевизии, за неправителствените организации, за целия естаблишмент. Но когато се краде телефон на журналистка от ПИК, когато колега е изблъскан грубо с лакът от екс-премиера, това не е проблем. Не мога да разбера защо в случай на откровено физическо посегателство на журналисти не са проблем, а случаи на вербална агресия, естествено допустима, се превръщат в общонационален казус. Това е двоен стандарт. Прощавайте, това няма нищо общо с свобода на медии, с плурализъм, с обективност и прочее. Едни хора си присвоиха правото да бъдат носители на абсолютната истина. И това е случило още преди повече от 10 години. Това са тъй наречените грантоядни медии, които битуват на финансиране на чужди фондации, което за мен е допустимо, но не морално. Това не са български медии. Костадинов в това отношение е абсолютно прав. Той хвърли камък в блатото и вижте блатото как се разкряка. Вижте реакцията на жабурняка. Това е реакция на гузна съвест. Става въпрос, че да, той, това, което направи той, също е недопустимо, защото той ги кани на публично място в БТА, с явно да си направи шоуто. Там не може да ги гони. Както, примерно, Иво Прокопиев преди години изгони канал 3 от публично място, защото решил, че те не били медия, понеже тогава май беше близка до ПСК. Не може да ги канеш всички. Разговорът за медиите е напълно изкористен. Напълно изкористен. Изначално. Но то е съизмеримо с разговора за политическата криза. Това са два, на практика, еднакви разговора, които са объркани. Общественият дискурс, общественият разговор е подменен. Вижте в момента как се държат победителите като победени, а победените се държат като победители. Все едно ГЕРБ не е спечелил с една прилична дистанция от над 5% изборите. ГЕРБ се държи в обяснителен режим, коленопреклонно се моли за помощ от втория и от шестия, забележете. Шестия, Демократична България с около 7% от общественото доверие. В момента лидира, в момента очакваме да му дойде с извинение, купешки казано, кефа на Христо Иванов и да поеме протегнатата ръка на Бойко Борисов. Това е сбъркан разговор. Отново естаблишмента, същия този медиен естаблишмент, представя като залог за съставяне на правителство главите на Бойко Борисов и на Иван Гешев. Само че Бойко Борисов спечели тези избори за пореден път. Иван Гешев спечели вот на доверие във Висшия съдебен съвет. Иван Гешев и Бойко Борисов са победители. Христо Иванов, Иво Прокопиев, Кирил Петков, Корнелия Нинова,
загубиха тези избори. Никой не говори за отговорността, която би следвало да поемат загубилите изборите. Кирил Петков, Асен Василев. Някой пита ли за тяхната оставка? Някой пита ли за оставката на Христо Иванов и генерал Атанасов? Вчера Корнелия Нинова за пореден път след унизителен пленум оцеля. Това е жената, която занули левицата. 100 годишна партия. В момента тя е на електоралното си и морално дъно. Но тя отново отложи разговора за своята оставка за февруари. И това се приема нормално. Това не е обект на никаква обществена полемика. Продължава разговора за оставката на Бойко Борисов. Извинявайте, Бойко Борисов не е министър-председател. Бойко Борисов отказа да бъде депутат. За каква оставка говорим? Бойко, все едно да говорим за оставката на Недялко. Недялков от агенция ПИК. Извинявайте, ГЕРБ е личен проект, авторитарен дори проект на Бойко Борисов. Това е неговата собствена партия. Той ще се оттегли от нея, когато реши. Ето, това е хитрия момент. Когато реши. Това е хитрия момент, господин Недялков, че понеже ГЕРБ е негово отроче и е много свързана с неговото лидерство, те затова искат той да се оттегли, защото най-вероятно очакват и не без основание от такъв ход ГЕРБ да се срине, за да могат те да изплуват. Нали? Това е, не, това не просто те да изплуват. Те искат да овладеят ГЕРБ. Повярвайте ми. Същия този кръг капитал и същия този олигарх, който досега разполагаше с две партии, Продължаваме промяната и Демократична България, Иво Прокопиев се казва, в момента иска да сложи така ритуално да окачи на ревера си още една партия, ГЕРБ. И това се случва през лобито на капитал в ГЕРБ, което е всеизвестно. То се нарича лобито на Томислав Дончев. Това е елементарната битка. Това са хора, които искат да внушат на Бойко Борисов да се оттегли. Като гарант, че ще се случи някакво правителство на всяка цена. Те искат да поемат властта, да обезличат ГЕРБ, да ГЕРБ да олевее и да се полибералче съвсем, и да се слее на практика с Демократична България. Защо този проект в момента е толкова актуален? Ще ви кажа защо. Защото наблюдаваме процес на разкачване на Продължаваме промяната от Демократична България. Този процес тече. Очакванията на Иво Прокопиев и на Демократична България бяха Кирил Петков и Асен Василев да кажат да, ние ще подменим вота, ще направим една уйдурма и ще слеем двете парламентарни групи, ПП и ДБ, за да получим първи мандат. Кирил Петков и Асен Василев обаче постъпиха в случая разумно, цивилизовано и казаха не, ние няма да подменяме вота. Те имат инстинкт за самосъхранение добър. Знаят, че подобен ход ще ги обезличи. Те вече играят като участници в предизборна кампания. Те не играят като участници в формиране на правителство. Чудовище колко добре се ориентираха сега, в последните дни, доста за разлика добре от кампанията им, която беше доста именно сбъркана. Именно аз виждам едни доста променени хора, доста поумнели хора сякаш. Те отправят ясни тези, ясни послания и показват, че са готови наистина да оцелеят, защото усещат, че в момента мача е не след изборен, а отново предизборен. Тоест и вие мислите, така като човек, който ги прави прогнозите, че няма да стане работата и няма да има правителство? Аз мятам, че правителство даже и да стане, това ще е правителство не на всяка цена, а на гол и над. И това не може да има нито добро политическо бъдеще, нито добра политическа перспектива. Ако ме питате кое е най-себесъхранителното поведение на ГЕРБ, то е ясно. Бойко Борисов би следвало да излезе напред, да не ползва аватари, да не ползва контактьори, особено водевилни такива, защото Росен Плевнелиев е чудесен да ти сготви, да ти направи хороскоп в студиото на Гала, но той не може да бъде контактьор. Росен Плевнелиев е бил шеф на Асен Василев в правителството. Така, но той е човек, който в последните години се превърна в карикатура. Това е човек, заради когото ГЕРБ до голяма степен загуби президентските избори 2016 година и на чието неуспех и нисък рейтинг Румен Радев се инсталира на Дундуков 2. Следователно Борисов, ако обича да спре с този бутафорен водевил, с тия контактьори, с тези аватари, да излезе напред като мъж, като победител и да каже, аз предлагам правителство на мълцинството. Внасям го в програма и ги внасям в пленарна зала. Който ме подкрепи, подкрепи. Искам доверието на абсолютно всички. Който не ме подкрепи, поема отговорност да остави България без кабинет по време на война, по време на икономическа криза. За мен това е мъжкото поведение. И вие видяхте, господин Николов, онзи ден Делян Добрев излезе в Панорама и обра овациите на цялата прогресивна общественост. Защо?
Защото излезе един политик и почна да говори така, както искат да чуят обикновените хора и най-вече електората на ГЕРБ. Той каза, никаква коалиция с крадци. Личното ми мнение е, че това е грешка и не бива да говорим изобщо за хипотеза за коалиция с Продължаваме промяна. Това са едни крадци, които следва да отговорят за газа, за комисионни, за доклада на ДАНС, за Лукойл, за Gemcorp и прочие. И показа фактурите. И показа фактурите. Което, което за съжаление на доста медии, той им свърши работата, защото тия фактури той ги показва от месеци. Показва от много време. Но никой не ги размаха пред очите на Асен Василев. Фактури за, за да му затвори естествено, устата. Естествено, вие видяхте, защото камерите показаха и гузното лице на Асен Василев. А те ги представяха. Уния от ГЕРБ казва, че еди, какво си ти? Не е верно. Ама не. Няма уния от ГЕРБ, имаме не, фактури. Не. Нямаме уния от ГЕРБ, а това фактури. Това е важен разговор. Не може да говорим за коалиция на всяка цена, при положение, че си имаме работа с престъпници. Ама, няма как. Обаче от друга страна е логично тях да търси. Кой друг? Не, с ДПС. Той смисъл, той е логично да търси. ДПС, ПП и ДБ. Значи това логично е при тази ниска избирателна активност, при тази пълна непредставителност на българското общество, при близо 70% не гласували българи, логично е да търси подкрепата на абсолютно всички български граждани. Не може да слагаме демаркационни линии в такава ситуация. Има непредставителност на властта. Загубила е цялата политическа класа. Следователно, ти ще търсиш подкрепа от абсолютно всички български граждани, т.е. от техните представители в парламента, чрез една програма и едно правителство. Не можеш да кажеш, ние с ДПС няма. Защо? Мисля, че не са казали, че с ДПС няма, защото те няма и с кой. Ама защо се говори, че чакаме решението на Христо Иванов и Демократична България? Защото дори ГЕРБ и ДПС без Да България не могат. Ама чакайте, ДПС има много по-висок електорален резултат от Да България, нали? Защо не се казва, чакаме решението на Мустафа Карадая? Защото той го казва още първата вечер, Мустафа Карадая, че, че ще постъпи там отговорно, че и може би даде заявки, че да, би подкрепил в това. Всеки ДПС кабинет. Е една проевропейска партия, член на либералното семейство. Аз затова казах, че с ГЕРБ според мен това гледат. С кой може и явно могат само с наистина с ДПС, ПП и ДБ. С БСП не може, има такова решение. С Възраждане също не може, защото те са пънат съвсем друг полюс. За мен това са кръчмарски сметки. Пак ви казвам, в ситуация, при която цялата политическа класа получи шамар от обществото. А защо го получи според вас този шамар? Защото първата партия е с едни 630 000 гласа. Не е той ГЕРБ с 1,5 милиона. Ние вече де-факто нямаме голяма партия. Ама ГЕРБ не възстанови резултата си дори от април 21 година, когато имаше над 800 000 гласа. А пък другите се сринаха и по това. Все повече. И повече. И явно ще... Защо? Ами, причините са няколко. Аз на първо място продължавам да слагам изборния кодекс. Начина на гласуване. Машините. Машините отблъснаха огромно количество, особено по-възрастните хора, да отидат пред урните. Хората не вярват в машините. Хората мислят, че машините подменят техния вод, способни са да бъдат манипулирани, софтуера се пипа, каквото и да значи това. Хората не вярват в машините. Второ, същите тези машини в течение на изборния ден почнаха да индикират една много различна картина. Ако до 5 часа резултата беше един, след 5 часа по една добра, стара традиция, изведнъж се скъсиха резултатите на ГЕРБ за сметка на резултатите на Продължаваме промяната. Аз не знам как се случва и това. И Стефан Янев направи чудо. От да, 1,9 направи чудо. Над 4 за 2 Стефан Янев 2 направи чудо. Аз не мога да се отърва от вероятно субективното си усещане, че в тия машини има шашма. И това не е само мое усещане. Махнете машините, господин Николов, да видим на следващия вод дали избирателната активност няма да скочи минимум с 10%. Минимум с 10%. Върнете хартиената бюлетина, оставете машините. Нека да има едно смесено гласуване. Човек да има право да си избере. Само че, как ще се случи това, когато Бойко Борисов излиза и казва, машините са много готини, няма да ги пипам. И казва, че сме дали пари или нещо от сорта. Така са много готини. Ами, извинявайте, ама нали битката на ГЕРБ беше против машините последната година? Как изведнъж станаха много готини? Или защото Христо Иванов така го посъветва, не пипай машините, затова той се смири по темата. Ще видим. Но в крайна сметка властта пак се отива при Румен Радев. Големия печеливш. Живеем в режим на една служебна диктатура.
Очевидно политическите партии са окей с това, защото идва много тежка зима. Идват много тежки решения, които трябва да бъдат взимани по линия на войната. И сякаш никой не иска да поеме отговорност. Предпочитат служебното правителство да поеме такава отговорност. И това е удобно, повярвайте ми, за целия естаблишмент, за всички политически партии. Никой не иска в момента властта. Никой не иска властта. Всеки иска да е готин. Всеки иска да е готин, всеки иска да излазе от зимата, да излазе от войната и тогава да управлява на чисто. Няма мъже, които да поемат отговорност. Затова сме обречени да живеем в този служебен режим на Румен Радев. И неговите съветници. И неговите съветници, да, за които никой не знае, но те си действат. Те си действат под повърхността. И едни слънчица от Пловдив. Да. Ложа. Естествено, една масонска ложа, може да са две масонските ложи, вече аз изгубих дилите, кой какъв е и кой къде. Пътя на Копринката и всичко това. Пътя на Копринката, всичко това продължава чудесно, перфектно. Обаче те, според мен, са малко самоубийци партиите. Защото така се мисля, Радев сега ще се възползва и ще каже, аз тежко е, но аз не мога да оперирам. Той даже почва да намеква, защото по конституция парламента е водеща сила. Нали? Ние сме парламентарна република. Тия вижте и колко са безотговорни. За нищо не стават. Може би е време за президентска. И ще ги намачка и ще си измия ръцете, защото той наистина не е отговорен. Той не може да взима кой знае какви решения. И те, къде отиват тия партии? В същото време тия партии отиват на кино, както се казва купешки, защото е крайно време и в такава една ситуация ще избоят нови политически проекти. Това е ясно. И вдясно, и в ляво. Отново идва времето на новите играчи. Повярвайте ми, внезапно ще се случат няколко партии, много бързо, и на следващите избори тези партии, по логиката на това, че народа гласува за новото, по тази логика, следващия парламент може да бъде още по-непредставителен и още по-шарен. Примерно с 10 партии. Ма, като нищо. Да, да. Като нищо. Няма да се случва. Добре, а в крайна сметка, какво става с този доклад на ДАНС, който вие го изкарахте? То си цари пълно мълчание, добре. Не мога да ви кажа, не съм аз органа, който трябва да бъде попитан по този въпрос. Има досъдебно производство в Софийска градска прокуратура. Крайно време е някой да информира хората. Никой. Всеки се въздържа, очевидно се чака изхода от политическата игра, каква ще е развръзката. Питам ви малко даже така и интригантски спекулативно, защото в предишния разговор го отбелязахме с Кузман Илиев. ПП преди изборите, в предизборната кампания, основният акцент беше колко лоше Бойко Борисов, Гешев не присъстваше. Да. Оня ден се събудиха и казаха нещо, че главният прокурор съдя да го надзирава, което мисля, да, че даже не е конституционно, но как де? Не, не, всеки той извещение на конституцията. Нещо станали са по-смели към главния прокурор и затова. Те стават толкова по-смели към главния прокурор, колкото по-несмел става главния прокурор. Тие неща са в функционална зависимост. Ако главният прокурор си влезе в ролята, удари с пръст по масата и разкаже, дори не покаже, а и разкаже за това досъдебно производство в Софийска градска прокуратура, мисля, че много, така, много езици ще бъдат смълчани. Така да го наречем. Но разбира се, за съжаление, знаете, прехода показа, че и съдебната власт върви след победителите. Дотолкова, доколкото в момента няма ясно различими победители, съдебната власт мълчи и се услушва. Не е добре това нещо. Добре, благодаря ви, господин Недялков, за това участие. Уважаеми зрители, вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От името на цели екип ви желая приятен ден.